Тоа е најмногу да. Казвам се Георги Сифронов и днес сум тук да ви представам на марка автомобили, името на която говори достатъчно. Mercedes-Benz. Mercedes-Benz е търговска марка за автомобили, автобуси, двигатели и другицитарна компания на Daimler-Benz, не собственост на концерна Daimler. Първата кола от серията Benz е създадена през 1826 година от създателя Карл Benz. Делото му е продължено от неговите синове, които създават първата кола Mercedes-Benz. Поръчана от австро-унгарския консул през 1935 година. Двамата братя кръщават с името Mercedes, което е на дъщерята на консула. Продуктовото портфолио варира от малко спортни коли и луксозни лимузини, от първи банда до шоковарни и удобни автобуси. Днес Mercedes-Benz е най-успешната търговска марка. Тя предлага техническа перфектност, иновативно влияние и уникални модели. Задател на Mercedes е най-известният символ на автомобил от производителя. Mercedes името означава красота и изящество. Знам, че вече искате да видите автомобилите, нали? Знам, заслужава си. Ако аз, следвай собствената си среда. Това е малък спортен автомобил, който придоби световен хит. Това е, той предлага 3 бензинови двигателя и 3 дизелови двигателя. C-клас. Това е оживанието на динамика. То е перфектно съчетание от добре изварена и елегантна форма, спортно излъчване и сигурност. CLS клас. Тази кола се влюбваше в първ поглед. Тя е луксозен автомобил, приятно за шофиране и возене, от който клиентите няма как да не останат доволни. CLK клас. Това е стремителната елегантност. Предлага различни видове оборудване, много функции за подобряване нивото на комфорт. E-клас. Всичко, което знаем за автомобил. Това е малка лимузина, която започва производството през 1984. Това е ново поколение модел с агресивен и същевременно елегантен дизайн. S-клас. Това е новата дефиниция на перфектност. Еталон за мощ, меко возене и ненадминат комфорт. Способно да каже своето роме във всеки един момент. Mercedes SLK. Това е новата спортен модел, наподобяващ формата на стрела, който десетилетия вече важен и големи успех. Новото поколение SLK предлага страхотен дизайн и избор 4 вида двигателя, които правят шофирането с невероятен комфорт. Ако през далечната 1826 година мечтата за прекосяване на далечни разстояния е била вид, то днес тя е